Здрасти, хора, аз не съм умрял, спокойно. Ютуба ми се връща. Малко късно го качвам, може и да го гледате на другия ден, като спускате интернета, но започваме Супер Марио. Така не ме покача, че нямам интернет. Започваме, мене ме няма от няколко месеца. Причината е, че ми се щупи таблета, обаче аз забравих да снимам. И сега сетих, че имам канал, буквално. И да, завръщам се. Не съм умрял, не съм припадал, нищо. Таблета ми се прецака малко. И трябваше да го оправят. Чакайте. Чакайте да намалим. Ей така. Умрях. 18 кристала, много искаш. Микрофона ми трябва да се чува, нали? Също прецаква, ако не се чувам. Мисля, че се включих микрофона. Здрасти. Добре дошли в YouTube. Тук снимаме. Сега, хора, искате да чувате. Вече мога да започна интрото спокоен. Хора, здрасти. Добре дошли в епизод, не знам с кой се пада, на Супер Марио. Не съм умрял, таблета ми просто се развали, щупи се ден. И трябваше да го правим, после бях на училище, сега на онлайн училище, на разходка, защото ме заболя корема и главата. И хора, да, се сетих, че имам YouTube. Така че добре дошли в един епизод, в който ние се завръщаме. И ако чувате ихмана, че тези сплюнки винаги ме задавят. Ако чувате игри на волята, ама в момента гледа нейното предаване. Иска да мокна, ама аз няма да мокна. Защото съм свикнал да говоря. И като цяло се завръщам в YouTube пак. Добре съм си. И можем да кажем, че се завръщам. И очаквайте мощно. Мощно, какво бе? Това беше думата. Мощен напредък. По-често ще качвам. И ще почвам да правя стримове, ако намеря как се правят стримове. Някой друг час. И така бързо ще разраснем канала. Пишете ме между другото игри, които да играя, които обаче не са много тежки, защото таблета ми не може да понася. Понеже като снимам и ако снимам на Brawl Stars, примерно, ме забива. И доколкото виждам, има апдейти на играта. И да, като цяло и нашия канал маничко се умря. Така, не малко. Така, в коментарите може да ми пишете някоя такава игричка, като Супер Марио, да е забавна. Не че Супер Марио е забавна, ма да е забавна, хубава. И хора, малко е късничко. Ехмато с таблет, трябва да се вземат. Нямах шанс да се взема телефон. Трябва да се взема някакъв хубав телефон.
Ще правим стримове и предлагайте някакви игрички в коментарите за таблети, които стават и върват, нали, на таблета ми, защото е слаб таблет. Не е хубав и просто която игра стане и няма. Пускаме, така че да. И не се, ще се опитаме да минем някое друго ниво, обаче аз съм пълен слабак на Супер Марио, просто едва ли. Гледайте как да го фанат с таблети, аз вече не знам. Трябва да си махна копчетата, да си го преместа горе на тавана това копче. За назаде. Айде, едно ниво 100 часа. И доколкото разбираме, имам нов абонат. Абонат ли? И поздравления, че се абонира за канала. И сега ще излиза контент. И като цяло това е. И ще може да се чакаш сцените, докато не гледаш видеята как губе създам линки половин час. Имате късмет, че съм с фейскам. Между другото, очаквайте епизоди с приятели. Братовчет ми, после си наса ученичка, ако може да се включим на някаква лека игра. Да. Но помните, пролета тръгнах да правя видео, ако съберем 2 лайка, ако го помните. Събрахме 3 лайка, защото и аз си лайкнах. И като събрахме 2 лайка и този клип, така че очаквайте клипче с него. Ако е той, върнете се да гледате. Това е на момче, братовчет ми. И това е Гошко. Маняка. Гошко маняка. Така ще му викам. Така де. Обърках му името, няма да казвам лични имена. Защото, нали... няма да казвам лични имена. Не е Гошко. Пешо. Да го наречем Пешо. Аре, както тръгнах. Да го наречем Гошко. Добре, както и да е. Да не се мислите, че много му показа, че го покавам на клип. Не бе се показа вече. И ще снимаме клип. И ще се правим на луди, ще играем игри. Ще се нервим. И всякакви такива подобни детски работи. За детски ютубър. И ми писна вече да минаваме това ниво 1 милион пъти. Просто направо ми се повдига от това ниво. И хора, тук забивам знаменце. Така, тук да ме връща. Това ниво ще го минем някой ден. Ей, тук забивам знаменце. Ей!
Да, въобще не съм видели някой друг живот. Кърлежи. Не мерси. Хора, включвам се, когато мина гадното ниво. Айде. Таблета ми не ще да реагира. Арчо. 15 минути снимане. Най-накрая. Това ниво. Ей! Имаме ново ниво. Между другото за тази иска, която е. Така. Трябва да спра да казвам лични имена. Така. Който иде дано да не сте го чули. И така. Значи, трябва, който е ютубър, сигурно знае, че трябва да се направи регистрация. Аз съм си направил регистрация. За да може... Аз да спрях на пауза. Не. Какво е представи? И хора, какво да казвам, бара скочедъра, не също. Обаче аз имам регистрация и по този начин мога да снимам, ако си искам, мога да снимам на страница, обаче това няма да стане. Защото аз страница. Мамо, ще спреш да се обаждаш. Тук хората ме чуха, че се обаждаш като. Но говорим тук за своя живот. Говорим за моя ютубърски живот в YouTube. И сега е възможно. Така. И бла. Имам регистрация, това го разбрахме. От той време имаш Super Mario. Регистрация и мога да снимам доколкото си искам и видеото няма да е 13 минути. Така. Няма да е. Въобще не си помисляйте да е толкова малко време. И минаваме пред последното ниво и get ready. И вече като отключим новата зона, която пак е снежна, не се знае, що има две снежни. Като я отключим, просто спирам видеото и хора. Това сигурно ще го гледате на другия ден, защото сега е почти 10:30 вечерта. И съмнявам се някой да остане до толкова късно, така че на другия ден, като включите интернета, и ще ме гледате. И ще ме захилите. Даде ми шарка. И сега ще рекламирам един канал в края на клипа, всъщност два. Не, еди, то почва един канал, защото нещо много... Абе, да я знам, два канала и аз тук да не съм реклама. Рекламираме един канал.
Ще минем това ниво. Ако спечелим, ако не, няма да правя много дълго клипче, като правя обикновено по 25 минути, защото трябва да ставам за онлайн училище утре. То започва рано. И имаме голямо онлайн училище. И това онлайн училище ми съсипа настроението, живота и като цяло ме облъчи. И всички деца. Предполагам, някои гледащите знаят. Имам съученици, които гледат и много добре знаят, че на една съученичка е станало лошо. И на мен ми беше лошо. И като цяло това онлайн направо. И какво да казвам, какво да приказвам, каквото и да говоря, няма да преминат с приказките този живот. Ето не го минах. Не, no thanks. И хора, връщаме се сега, когато рекламирам канала и спираме видеото, защото да. И ако ви е харесало, просто може да лайкнете, ако не, дизлайквайте, да знам, че не ви харесва такъв контент и може да се абонирате за канала. А сега към рекламата. Ето, вижте канала, ето го. Името, виждате го тук. Да, като цяло доста добър контент. Баща ми сега могли да ми се чуди какво е това. Хубави клипчета. И като цяло може да се абонирате, да и лайкните клиповете. И аре, чао от мен! Ще се видим след 1-2 дена. Бай!